сърцето на Харабежната гора животът течеше като река, бурен, хаотичен и пълен с всякакви странни персонажи. Тук никой не беше просто обикновен обитател, всеки си имаше прякор, хоби или пък криминално досие, макар само в шеговития смисъл. Тримата пращовци бяха сред най-разпознаваемите личности в района. Карате Прасето беше нещо като неформален лидер на групата. То беше гледало няколко филма с Жан-Клод Ван Дам и от тогава смяташе, че е майстор на бойните изкуства. Хиксел Прасето, известно още като голямото гуси или просто дебелия, живееше с философията: ако не можеш да го изядеш, за какво ти е? И накрая, но не по важност, малкото прасе. То беше най-амбициозното, особено когато ставаше въпрос за готвене. Винаги имаше някаква велика бизнес идея, макар че обикновено завършваше с неуспех. Един ден малкото прасе реши да реализира поредната си идея. Ще продавам сладолед. Гусито изведнъж спря да дъвче. Чакай малко, сладолед? Точно така, домашен, истински, без никакви изкуствени бокуци. Карате Прасето го изгледа съмнително. Брат, тук всички ядат вафли и някакви измислени криенвирши. Кой ще ти купува сладоледа? Всеки, дори сливенският катър. Той яде само пиечени сиемки и пие боза. Ще измисля с вкусна боза. И така започна сладоледената революция. След 2 дни малкото прасе гордо постави бляскавия си фризер в центъра на гората. Табелата гласеше: леденото чудо, сладолед, който ще ти разтопи душата. Първият клиент беше нацепеният мечок. Маняк, дай един ванилов, ама да е с протеин. Такъв не съм правил. Ако се върна и още го няма, така ще те обезкостя, че ще се наложи да те сервират като свински шницел. След мечока се появи лисицата Кифла. О, мага, този сладолед става ли за инста? Ами да, ама да не се разтича по лапите ми. Миналия път, като качех снимка на разтопен сладолед, ми паднаха 30 последователи. Мога да го направя по-хрупкав. Уф, добре, ама ми го служи с 2 точици ягодов сироп да изглежда като сърце. Третият клиент за деня беше наглия Гларус. Брат, дай един сладолед на кредит. Не, благодаря. Ама ти как така? Какво става, брат? В този момент влетя лекия вълк и му направи пранк, като го заля с кофа вода. Гларусът отлетя с писъци, а малкото прасе избърса челото си. Тоя бизнес ще ме довърши. Всичко вървеше горе-долу добре, докато не се появи шанаджийския заек. Братле, сладоледът ти е топ, ама имам една схема. Каква схема? Имам човек, дето може да ти вкара замразени плодове без мито. Само трябва да ме уредиш с безплатен сладолед всеки ден. Не правя далавери. Добре, ама да знаеш, конкуренцията не спи. Същата вечер будката на малкото прасе беше потрошена. Брат, аз ти казах, нямаше да се получи. Някой ме саботира. Това е захарната мафия. Точно когато малкото прасе мислеше да се откаже, пред будката му се строиха всички животни от Харабежната гора. О, мага, в Инстаграм всички говорят за сладоледа ти. Айде, къде ми е протеиновия? Видях, че имаш сладолед с вкусна боза, ще взема 3. Искам кучешки сладолед с вкусна кокъл. Малкото прасе се усмихна. Бизнесът беше потрошен, но също така беше станал легенда. И така, сладоледената революция продължи. Урокът: не се отказвай, дори когато Гларуси искат сладолед на кредит. Ай!